Странно нещо са българските общини. И често по странен начин кметовете им разбират пазарната икономика. Типичен пример е Видин, най-бедният край на Европа. Обратно на всякаква пазарна логика се оказва, че тук е много по-скъпо да пазаруваш на едро, отколкото да купуваш на дребно. Поне когато купувач е общината. Документите, с които се снабдихме, показват, че от 2 години, малко след като 33-годишният Герго Гергов е избран за кмет, общината започва да купува от частна фирма на двойни цени храните на детските градини. Така, снабдявайки на едро, кметът плаща за едно яйце 28 стотинки на фирмата доставчик. При положение, че в магазина си същата фирма продава същите яйца на дребно за 14. Това се отнася и за останалите продукти. В магазина олиото е 2 лева, общината го купува на едро за 3,50. Захарта е 1,20, за общината 2,50. 3,20 пък е гроздето, което в магазина на доставчика е лев за килограм. И така с всички храни. Общата сума платена на тези цени е около 1 милион лева. Родителите на децата, които често карат да доплащат от джоба си за тоалетна хартия и какво ли не, с обяснението, че общината няма пари, научиха от нас, че пари са плащани и то на двойни цени за снабдяването с храни. Добър ден! Добър ден! Гледам, че си купили тиквички ли? Какво е това? Да, тиквички. Тиквички? Да. А тук също има тиквички. Колко пари струват вашите тиквички? 1 лев. 1 лев. Ето тук тиквичките струват, вижте, 1,80. И? Това са цените, по които фирма зарежда тази градина. Фирма. Ето вижте, вземете. Виждате ли? Тиквичките... Явно злоупотреба някаква правят с цената. Според вас, що така става? Защото обществените поръчки са измислени. Добре. Да, няма какво да кажа друго. Повечето общински съветници научиха от нас за скандалните цифри. 2 години кметът отказвал да им отговори на въпросите за храната на децата и цените, на които се купува. Как се получава така, че детските градини зареждат на двойни, тройни цени? Интересното и неприятното в случая, че ние общинските съветници, интересувайки се многократно, не получаваме отговор на тези въпроси. Отговорите или се крият, нямат отговори, не получаваме, или се получава конкретно, както в моя случай, по почта. Как може общината да плаща за едно яйце за детските градини, за училищата да плаща по 30 стотинки, когато то струва 14 на борсата? Може би ако от Австралия пристига това яйце, може би тогава ще струва толкова. На Общински съвет на заседания не го ли питате тия неща? Питаме го, но ето виж как ми отговаря. И цени никъде. Аз конкретно съм го питал за цени. Това ми е отговора. Не ви отговаря, така? А тези документи са взети чрез административния съд. Абсолютно. Интересно е, че защо никой не повдига въпроса толкова време? Подигаме, но никой не отговаря. Това е някаква обратна пазарна икономика ли има? Ние сме на обратна пазарна икономика. Завишаваме цените. Когато е и то с процент, и то много процент. Странни неща стават с обществените поръчки, може би навсякъде, но нашата община е, как да го кажа, по-скоро еталон за такива. Документите показват още един факт. 2 години общината работи с споменатата фирма доставчик без обществена поръчка за половината от храните. Става дума за пакетираните храни, отбелязани още като позиция 2. Тук Комисията за защита на конкуренцията анулира проведената обществена поръчка, спечелена от тази фирма. Кметът Гергов не провежда нова, въпреки изричното изискване на закона, и продължава да купува от нея. На практика без никакъв договор. От тук и на цени, каквито си реши доставчика. За другата половина от храните, за които вече стана дума, тези с двойни цени, като яйца, олио и захар, има проведен търг. Същата фирма доставчик го печели. Не заради критерия по-ниски цени, каквито предлагат останалите участници, а защото отговаря на заложеното от кмета изискване. Съгласява се общината да й плати отложено след 1 година. Странно. Кметът Герго Гергов не се възползва нито веднъж от тази възможност. Фирма Фреш печели с отложено плащане, с най-много точки получава по тази причина. Защото ще има отложено плащане. Така. Аз сега оставя господин кмете, заради това спечелила фирмата, затова ще плати след 1 година, нали така? Защо общината е плащала на фирмата всяка седмица? Ето ги. Платено. Всички тези сега ще ги извада. Платено. Платено. Платено.
Платено. Така. Платено. В условията, точно това е поръчката. В условията пише. Ще спечели тази, която ще работи по САПИ, тази фирма, която може да й платим след една година. Точно така. Тази фирма, освен че не работи по САПИ, продава на двойни цени, очевидно. Освен всичко друго е спечелила заради това, че ще плати след една година, ще платите вие като община на фирмата, а сте плащали всяка седмица на фирмата. Това е ваше твърдение, така ли да разбирам? Ето, вижте документите. Аз виждам Ето, погледнете, може да свикнете тук вашите финансови. Ето, платено. Това е моят въпрос към вас. Въпрос или твърдение? Отваряме, документ, платено. Чудесно. Масло на 9,80 вие плащате на фирмата при цена 5,20. Така. Ето ги документите и стоковите, складовите разписки. Подписани, платени, с печати. Ето вижте. Вижте колко много плащани има. При отложеното плащане от една година непрекъснато се плаща. Вижте колко са. Да, по 30 лева има някакви плащания, да? По 30 лева, господин кмете, до сега са преведени стотици хиляди левове. Да ви кажа, това е от една градина за един ден за един продукт. Мога такава папка да ви покажа такива платени. Сигурно и при нас ги има тези документи. Със сигурност. Обаче сега въпросът ми беше, ето, нали казах да ви кажа цена. Защо тая разлика колко процента е? Между 5,20 и 9,87. Доста висока разлика. Септември месец, когато е гроздобера, тук е такъв район, гроздото струва 60-70 стотинки на едро, 80 на дребно. Общината да го купува от същата фирма за 3,20. Септември месец. Нека да разгледаме нещата, нека да видим. Казахте, че всичко това е сключвано въз основа на обществени поръчки. Точно. Така ли? Позиция 2 има ли обществена поръчка? Не мога да отговоря, трябва да погледна. Позиция 2 за около половината стоки са по позиция 2. Така. Има проведена обществена поръчка, търг, има класиране, КЗК е отменило, след което нещата свършат до там свършат цялата работа. Как доставяте 20 месеца без включена обществена поръчка пакетирани храни? Имате ли с тях проведена обществена поръчка, влязла в сила? Трябва да отворим документ. Вие не знаете ли? Вижте. Вие не знаете ли? Мисля, че има провеждани процедури и изключени договори. Има ли влязла в сила обществена поръчка? Мисля, че има, да. Мислите или знаете? Или няма? Защото няма. Ще го докажем с документи. И ако няма, ви какво правите? 20 месеца си работите без поръчка. Аз съм готов да отговарям пред закона с всички действия, които общината е извършила. Ще попитаме тогава прокуратурата. И ще носим своята отговорност. 10 дни след този разговор, договор за доставка чрез обществена поръчка, общината не показа. Че няма такъв, потвърдиха и от ресорната агенция. Междувременно стана ясно, че тази фирмата, от която купува кмета, няма здравни сертификати и лиценз за снабдяване на детски заведения. Естествено, потърсихме и собственикът й, Николай Кирилов. Обадихме се и уговорихме час за интервю пред един от магазините му. Не се появи. Позваних отново. Няма да успея да дойда. Кажете по телефона, най-вероятно трябва да ми запишете. Как продавате на 28 стотинки примерно яйцата на общината, при положение, че в вашия магазин струва 14 на дребно. А вие на едро продавате на 28. Така ли изглежда? Нямате договор за позиция 2. Нямам договор в момента с новата процедура. Септември месец гроздото струва, ако не се лъжа, до левче, а при вас е 3,20. Вие знаете ли как се формира цената? Как се формира цената? Ами, в началото, когато е проведен търга, аз задавам цена и ако дам най-евтината цена... Вие не сте дали най-евтината цена. Това го каза и кмета, говорих с него. Според кмета, вие сте спечелили само защото ще имате отложено плащане. А не заради цена. Да, това каза кмета в интервю. Не е възможно това. Вие сигурно не го познавате кмета, така че да ви дам телефона да му се обадите, ако искате. Да. Кмета ли? Да. Идеалски хубави въпроси ми задава. Една година е трябвало да не ви плати нищо, общината, за да продавате на общината, ви плаща всяка седмица според документи, с които ние разполагаме. Всяка седмица ви плаща. Така да ме обвинявате, няма да участвам в това. Аз не ви обвинявам, напротив, аз ви се възхищавам. Вие почвате да си правите неща. Ма не, сериозно, не ви за какво да ви обвинявам вас? Няма да ви вдигна. Вижте, повече. Вдигнете всички тия документи, има компетентни органи в държавата. Подайте ги където е нужно. Господин, ги интересуваме следното сега.
Интересува Вас може да ви интересува всичко. Вижте, мен също ме интересува за вас много работи. Мен също ме интересува за вас много работи, не ви питам нищо. Тия спорове не се решават по телефона. Чувате ли ме? Аз ви чувам. Ами аз по тази причина дойдох на място да ви потърся, вие не искате да се видите. Как не искам? Ами нали дойдох пред магазина си, после ми се обадихте, че няма да дойдете. Аз ви търсих днес в София, вас що ви нямаш? Защо не стоите в София? Аз съм пред вас магазин. Не, вие казахте, че ще дойдете, не аз. Това е отговор. Добре, стойте. Аз съм дошъл при вас да ви осигуря палатка нещо. Накрая бизнесменът ни обвини, че сме подкупни, щом ровим в бизнес делата му и изпълняваме поръчки на фирма, загубила правото на доставка в общината. Потърсихме собственикът на тази фирма, загубилата – Витан Ж. Тръжните документи показват, че преди 2 години е предложила много по-ниски цени, отколкото избраният настоящ снабдител. Разликата в цените е източване на общината. Не се и затова губя. Поръчките. Поръчката затова загубих, защото не давам никому нищо. Искам честно и почтено да се работи. За мен е корупция. Определено. Не може в същия магазин, аз пазарувам всяка вечер. Цените са драстично по-надолу, отколкото се продават на детските градини. Кмета корумпиран ли? Той твърди, че не е. Вие какво твърдите? Аз нищо не мога да кажа. Цифрите говорят. Крайният ефект от ровенето ни в темата бе, че кметът затегна мерките срещу възможно изтичане на още информация. На чиновниците и директорите на детски градини бе забранено да се срещат с екипа ни, както и да коментират цените на храните. Освен странната пазарна икономика, във Видин е странно и градоустройството и най-вече строителството, когато строи общината. При планирано разкопаване за водният цикъл общината асфалтира. Само за основният булевард Панония за асфалтиране държавата дава на града над 4 милиона лева и асфалтира, след което разкопава половината. Само преди 2 години дадаха 4 милиона и 800 да го асфалтират. Сега идете да го снимате, да видите в какво състояние е едната лента, която е прекопана цялата. Ето това остана от асфалта за 2 милиона лева, положен малко преди да започнат изкопните работи. Изкопни работи, планирани от общината, непосредствено преди да асфалтира самата тя. Иначе във Видин като че ли с пълна сила важи старата поговорка, че асфалтът в България е материал, с който заливат улиците, преди да започнат изкопните работи. Защо се случва така, дори общинските съветници нямат представа. Много пъти сме задавали, искали сме достъп до обществена информация, включително и за булевард Панония, за изпълнението и за обществената поръчка, която е проведена. Такъв достъп е отказана на нас като общински съветници, въпреки че по закон имаме право на тази информация. Как ви отказват? Отказана е с аргумента, че това е търговска тайна. Попитахме кмета, защо след като държавата отпуска на общината милионите за да се асфалтира, не е взел мерки да го отложи, тъй като предстои разкопаване. Или защо не предложи с тези пари да асфалтира други улици, които няма да се разкопават. Проектите имаше ли ще бъде разкопава? Значи, вижте. Едно е да имате проект, едно да имате одобрен проект. Като почнаха да асфалтират, вие като кмет, защо не им казахте, имаме проекти за водния цикъл? Аз разбирам вашата преднамереност, но... Не е преднамереност. Питам ви, защо вие като кмет не можахте ли се обадите да кажете, не асфалтирайте в момента? Как мога да кажа не асфалтирайте? Да не заминете ни 4 милиона. Как да кажа не асфалтирайте в момента, за да не заминат 4 милиона? При положение, че аз не съм подписал договор за изпълнение на въпросния проект. Този въпросен проект за водния цикъл и свързаното с това разкопаване вече е бил одобрен. На стойност 75 милиона лева. Любопитното е, че точно в периода, когато общината избира строителите на обекта и подписва договори с тях, кметът се здобива с луксозен джип. BMW X6 5-литровия двигател. Закупуването или появата на този джип в града ни се съвпадна доста с изпълнението, с стартирането на големите инфраструктурни проекти. Как си купува кола изведнъж? Сега, интересно е това с... Кога си купува кола? Вижте се, не забравяйте, че все пак в Видин през този мандат влезнаха проекти за около 100 милиона. Воден цикъл, депо, пречиствателна станция. Отделно миналата година имаше едно масово асфалтиране на 40 улици. Любопитно е и друго. Луксозният джип кмета си купува от голяма строителна фирма. Бърза справка показва, че такъв джип струва над 100 000 лева. Градоначалникът декларира, че го е купил за 40 с банков кредит. Точно в същото време се оказва, си купувате теглите кредити, си купувате кола. С кои кредити? Теглите кредити вие, нали така обяснявате официално? Това е моят личен въпрос. Да, купувате си кола.
Защо да не си купя кола? А защо купувате джип, луксозен джип? Да. От строителна фирма. И какво общо има строителната фирма с това нещо? Добре, ама 40 000 лева, тия коли струват 100. Мислите ли? Да. Купете си за 100. Аз имам 40 000 лева. Добре. Имам оферта да купя тази кола. Купя съм. Може ли да ми продадете на тази цена вашата кола? Моя собственото ще ви продам на каквато цена искам. Добре. Остана открит въпросът. Как кметът с заплатата си от 2000 лева сипва гориво и поддържа този джип, при положение, че само за страховките му са 800 лева на месец. Жена му пък кара Мерцедес. А иначе той има и друг джип, високо проходим. Използва го за хобито си офроуд и лов. И тъй като стана дума за лов, справка в полицията показва, че освен старите 3 пушки, кметът Герго Гергов наскоро си е регистрирал и 2 новозакупени. Браунинг за около 5000 лева и Блейзър, чиято цена започва от 20 000 лева. Нали, разбирате, че не сме глупави и можем да правим елементарни сметки. Кое, откъде, как се появява и защо аз или вие нямаме такива джипове подарени, дори да са, нямаме. Едва ли е за външността, едва ли е за красивите очи. Докато заснемахме разкопаният булевард, една кола пропадна в ямите му. Този асфалт е положен малко преди изкупа. Да. И сега в този изкуп вие си пропадате с колата. Да. Ама този изкуп стои така от 3 месеца. Добре, защо се асфалтира преди да се... Аз това не мога да ви кажа, не знам. Идете утре сутринта 8:30 пред общината и питайте хората от общината, що се копае. Асфалтираха преди да копаят улиците. Нямам идея. Всички са изненадени, но никой от гражданите няма идея защо се работи по този начин. От копането тогава ли горе-долу виждате кмета си с хубавата кола? Малко преди това. Малко преди да се започне водния цикъл. Сигнали в прокуратурата за тези и други странни събития във Видин има от месеци. До този момент обаче без резултат. Седмица след като започнахме разследването си обаче, във Видин се появи екип на ДАНС. Направи обиски в общината и иззе документацията, свързана с строителството и обществените поръчки. В резултат заместник кметът по строителството се здоби с обвинения за злоупотреби в особено големи размери. Разследват се и останалите общински шефове, в това число и кмета. Междувременно след нашето разследване на място, областното ръководство на БСП, с чиято листа Георги Гергов е избран за кмет, свали доверието си и се разграничи от общинското ръководство. Ние ще продължим разследването си. Ще ви покажем още как охранителна фирма с най-много получени обществени поръчки за охрана на общински обекти денонощно пази с патрулна пост къщата на кмета. И как председателят на общинският съвет ползва същата екстра. И как без конкурс и без да плаща наем на общината, той, председателят на общинският съвет, години наред стопанисва най-популярните заведения в града, които се водят на 85-годишната му майка. Гледайте скоро в разследване.